Ай, горе, добре. Айде Търси сега, дай туша. напред. Търси вътрешна сарма. Вътрешна сарма търси. Търси вътрешна сарма. Айде закачи го. Приемам пъня победител Слав от Чемпион. Ай, закачи, дай. Ай, давай, ще стане. Давай, ще стане, ай. Дай оттам, дай. Айде. Михаил Димитров, Средец и Веселин Василев Партизани. Михаил Димитров, Средец, Веселин Василев Партизани. Борбата е за трето място в категорията. Стой. Айде не. Байко! Хайде! Браво с моето момиче! Айде шашките. Опасне! Стиска, търси папки. Не го стиска само. Ай, Миша. Ти казах? Też mi minutę budu programa. Смейте. Кръстачка, айде вече точки има, кръстачка. Търси вече. Айде готово. Пащай. Добре, дай пак. Дай. Мятай, давай! Хвани пак хвани хубаво. Хвани хубаво захвата. Нямаш захват. Не е вече за кръстачка. Той е стабилно, Миша. Ай сега внимателно да не правиш глупости. Да види се ръката. И така. Съюкай сега. Давай в него, зад него. Пак кръстачка. Пак бе. Айде. Дай ще стане. Дай. Айде бе. Ма десния крак какво прави там? Десния крак страни бе. Клей призир се цели. Това се фърляш така е. Близо до него, фани са. Айде мини отзад. Аня, Сам победител Карин.